Окончателните резултати от изборите. Ще отидат ли другите партии на предложените от ГЕРБ преговори? Лидери на Възраждане опитаха да изгонят журналисти на пресконференция. Ще помоля колегите, при цялото ми уважение към тях като личности, просто да напуснат пресконференция. Можем да стоим и да се гледаме така, ако искате и цял ден, но няма да напуснат. Няма да стоим да се гледаме. Ако вие не напуснете, напускаме ние. След взрива в Арсенал потвърдиха, че жертвите са три, версиите за трагедията са човешка грешка или трудова злополука. Настаняват във фургони изгубилите къщите си хора в пометените от бедствието села в Карловско. Не знам, това просто ми се струва много тънко. Това е според мен 4 см панел. Така че не знам. Отоплението ще бъде много скъпо. Евросъюзът с нови санкции срещу Русия. Путин подписа указа за присъединяване на 4-те области. Започват новините в 20. Здравейте в сряда. Аз съм Десислава Пейчева. Централната избирателна комисия обяви окончателните резултати от изборите за 48-о Народно събрание. Следващите дни ще станат напълно ясни всички имена на бъдещите депутати. И сега е ясно обаче, че знакови партийни лица остават без място в новия парламент. Благой Цицелков обобщава резултатите. Здравей! Един ден предсрочно Централната избирателна комисия обяви окончателното разпределение на мандатите в следващия 48-ми български парламент и, разбира се, окончателните резултати, с които финишират политическите претенденти. И така, сигурният победител е ГЕРБ СДС. Те са първи с подкрепата на 25% от гласувалите. С 5% по-малко подкрепа имат Продължаваме промяната. Трети са от ДПС с близо 14%, следвани от Възраждане, БСП, Демократична България и Български възход. Това ще осигури на ГЕРБ СДС 67 депутатски места. Продължаваме промяната ще разчитат на 53 народни представители, а ДПС на 36. Възраждане 27 банки в Народното събрание, а БСП 25. А Демократична България ще имат 20 места. Български възход ще имат 12 депутати. Този политически пъзел обаче измести някои от емблематичните имена в Народното събрание, които сме свикнали да виждаме и да чуваме от трибуната. Кои са те? Разказваме следващия репортаж. В Кърджали, където един срещу друг се изправиха бившите председатели на Народното събрание Цвета Караянчева от ГЕРБ СДС и Никола Минчев от Продължаваме промяната, и двамата не взеха мандат. Минчев обаче ще влезе от Пловдив, а Караянчева и този път няма да е депутат. Нямаме кворум, колеги, няма да продължиме. Дано БСП да сте доволни и ДПС, разбира се, които отсъстват от залата. Последното народно събрание Караянчева беше сътрудник в парламентарната група на ГЕРБ. Половината тука са деца на старата номенклатура. Едно от остриетата на БСП, Александър Симов, също не успя да влезе в 48-то Народно събрание. С остри думи като народен представител ще запомним и Антуанета Цонева от Демократична България, която също няма да е депутат този път. Моля ви, госпожо председател, не изхвърлите от дневния ред комисията за Росенец. Това е особено важно. След участие в три състава на Народното събрание, колегата на Цонева, Георги Ганев, също ще пропусне това Народно събрание. Специално листата, в която аз бях, на Демократична България в 23-ти район, беше изключително шарена от най-разнообразни всекачествени хора. На изравнилия резултата в 25-ти мир, честито, извинявай, че пак имам повече преференции от теб. С тези думи задочно през профила си във Фейсбук се обърна депутата Христо Петров към бившия премиер Бойко Борисов. Петров взе 9 преференции повече, а темата беше повод за размяна на реплики и на предните избори. Тяхната кампания и цялото им съдържание като политическа формация се съсредоточен върху антигерб говоренето, и това също е част от това антигерб говорене. Вижте, аз мога да имам точно толкова преференции или повече преференции. Преференциите вече пренареждат листи и тепърва ключови имена ще отпадат от надпреварата. На мнение е социолога Евелина Слав от Тренд. Няма особена изненада, може би само политиците са изненадани за резултатите, които са получили.
от централите на ГЕРБ, Продължаваме промяната и БСП не пожелаха да коментират отпадането на емблематични имена от редиците им следващото Народно събрание. Вече са ясни окончателните резултати от изборите, но съставянето на правителство остава под въпрос. Ден след като ГЕРБ обявиха, че създават контактна група за преговори с кабинет, всички парламентарно представени партии, все още нищо не е ясно, а по-голямата част от партиите пазят пълно мълчание и изчакват с официалните изявления. Големи отстъпки в името на широка коалиция по политики предложиха от ГЕРБ. Ние не правим нищо формално, най-малко пък да си мием ръцете. Целта е да се създаде платформа за разговори, в която да бъдат изяснени общите точки на съгласие. Не поставят и условия за темите, които ще бъдат сложени на масата. Готови сме за разговор по съдебната реформа, без да слагаме ограничителни линии, без да слагаме условия. Но са категорични. Компромиси ще са необходими от всички участници, а лидерите трябва да направят крачка назад. На такъв ход не е готов Костадин Костадинов. От Възраждане дойде първият отказ. България няма нужда от евроатлантическо правителство. България има огромна нужда от българско правителство, каквото няма от десетилетия наред обаче. Затова имат свое предложение и са готови с кабинет. Възраждане е готова да вземе третия мандат, ако разбира се президента реши това нещо. Но не отговарят на въпроса, очакват ли подкрепа от други партии и кои. Най-вероятно отиваме на нови избори. Продължаваме промяната. ДПС, БСП и Демократична България още обмислят решението си и изчакват с официалните позиции. Интервю с съпредседателя на Демократична България Христо Иванов беше публикувано в Deutsche Welle. Трябва да видим какво ни е разделило. А това е въпросът за корупцията и за правосъдието. А когато не се казва нищо смислено по този въпрос от страна на Борисов, аз мисля, че той е този, който затръшва вратата за пореден път. Бившият депутат от Демократична България Георги Ганев смята, че разговори трябва да има. Сядане на масата, да. Ама сядане на масата не означава, че ще се постигне съгласие. Второто е много по-сложно. Първият положителен отговор дойде от най-малката политическа сила – Български възход. Нека да не говорим вече за червени линии, защото предизборната кампания свърши. Вече е време да говорим за диалог. Червените линии на партията и на коалицията, която представлявам, са винаги и не и същи. Това е реализацията на българските национални интереси. На този етап коментар отказват и двамата посочени от ГЕРБ преговарящи – Росен Плевнелиев и Соломон Паси. Очаква се началото на преговорите да бъде дадено след сформирането на 48-то Народно събрание. Скандал между Възраждане и журналисти. Костадин Костадинов поиска представители на Дневник, Капитал, Клуб Z и Медиапул да напуснат пресконференция на партията. Колегите определиха случилото се като цензура. Костадин Костадинов обясни защо не иска определени журналисти да присъстват в залата. Принципите ни и честта ни не позволява въобще да общуваме с подобни жълто-кафяви отходни канали на Американското посолство. След това реши да напусне пресконференцията. Притесняват ли ви техните въпроси или въпросите от някого? Не ме притесняват въобще. Дневник, Капитал, Клуб Z и Медиапул не са медии. Не са медии. Това са американски радиоточки. Те са едностранчиви, те са жълти, те са необективни. Пред Нова главният редактор на Дневник Велислава Попова определи случилото се като цензура. По-опасното обаче, което чухме от лидера на Възраждане, е, че той иска да внесе законопроект и да заклеймява определени медии като чужестранни агенти, което е идея, която приложи Владимир Путин в Русия преди няколко месеца. Неговите манипулативни твърдения са опасни не само за нас, те са опасни всъщност за всички медии, защото той се опитва да пробие доверието в медиите. Главният редактор на Клуб Z Светлана Джамджиева не приема за нормално Костадинов да говори за морал. Той има 255 000 гласа, а за последния един месец читателите на Клуб Z са 519 000. Човек, който подкрепя убийци на деца, ми говори за морал, ми се струва малко прекалено. Колкото до това дали сме жълти и кафяви медии, мисля, че има много точно определение за журналистически стандарти, на които ние напълно отговаряме. След провалената пресконференция партия Възраждане изпрати прессъобщение, с което се извини за това, че брифингът се състоял на стълбите пред БТА. Първи коментар на служебното правителство за изборите. Министър-председателят Гълъб Донев заяви, че вота е показал, че следващото правителство трябва да се осъществи по коалиционна формула. Българските избиратели, които участваха в изборите със своя глас в подкрепа, неподкрепа или с отказ от гласуване,
решиха коалиционната формула за създаване на редовно правителство е неизбежна. Ниската избирателна активност и високият вот в полза на не подкрепям никого са повод не само за анализ, но и за преосмисляне на политическото поведение. Не губете мотивация и енергия за работа в седмиците, които ни остават като Министерски съвет. Най-доброто средство за справяне с неоснователните обвинения и лъжите са реалните резултати от добре свършената работа. А по-рано днес на извънредна пресконференция в Министерството на земеделието обявиха, че сменят шефа на Агенцията по храните. Даскалов се завръща на работа преди Централната изборна комисия да обяви поименно избраните депутати. Същия ден със завръщането си на работа той предприема разпоредителни действия, свързани с уволнения и назначения на служители в агенцията. И в края заминава в служебна командировка в Италия на разноски по проект на структура към Българската агенция по безопасност на храните. Никой на мен не ми се е обаждал, макар че неофициално научих за отстраняването. Аз не съм обявявал никакви резултати. Говорихме да продължим действието си, за да капитан Андреево да бъде пункт на Република България. Моят съместник е предприел през този месец, който аз съм от страната, е предприел всички действия, за да реставрира положението до 20 май. И други теми, които следим днес. Трима са загиналите при инцидента във военния завод Арсенал в Казанлък, потвърдиха днес разследващите. Телата на две жени бяха извадени по руините на срутен цех, в който се произвеждали пиротехнически изделия. Причините за инцидента тепърва ще се изясняват. Прокуратурата започна мащабно разследване. Специални служби влязоха на мястото на инцидента в Арсенал. Там бяха открити телата на двете жени, които пръвчерашния ден се издирваха. Достъпът до мястото беше определен като опасен. За съжаление, същите са мъртви, поради което изказваме искрени съболезнования на близките на пострадалите. Огледите на място продължават, като се изземват различни материали, които ще бъдат анализирани. Жертвите са мъж на 55 години, две жени на 43 и 54 години, като всички те са с дългогодишен стаж в оръжейния завод. Мъжът е с стаж, доколкото разбрахме на този етап, 8 години стаж в завода. Едната жена е с 9 години стаж в завода, другата с 15 години. Инцидентът е станал в цех, в който се произвеждат и съхраняват пиротехнически изделия. Самия технологичен процес е смесване на няколко химични вещества, за да се получат готови смеси. Те са взривни смеси по своя характер. Те са звуково-светлинни смеси. Според данни, предоставени от работодателя, пострадалите е следвало да приключат работата, започната от предходния ден. Излезли в почивка, след това е трябвало да почистят помещението. В помещението, където е станал взрива, не е трябвало да присъства загиналият мъж. Причините за експлозията и защо мъжът е бил там предстои да бъдат изяснени. Ако не беше допуснато нарушение, няма как да се случи това происшествие. 2 месеца принципно срока на разследване, но с оглед тежестта категорично ще бъде удължен този срок. Основните версии са човешка грешка или трудова злополука. Ръководството на Арсенал АД изрази съболезнования към семействата на загиналите и пострадалите работници и обеща всякакъв вид помощ. Създадена е комисия, която ще разследва и ще изясни причините за възникването на инцидента. Няма данни Димитър Любенов, който причини катастрофата на Софийското околовръстно шосе, да е използвал услугите на Drink and Drive. Това съобщиха източници на Нова от разследването. Вчера защитата на обвинение за катастрофата, при която загина французин, обяви, че длъжностни лица са му попречили да използва услугите на друг шофьор, въпреки че е бил пиян. Пробите му в последствие показаха 1,73 промила алкохол, както и кокаин в кръвта.
Според източници на Нова, Димитър Любенов се е качил в мощната си кола още от заведението, а не както защитата му твърди, че шофьор на Drink and Drive е бил свален от полицаи по пътя. Потърсихме съпругата на Любенов, която обяви, че той редовно ползва услугите на такава фирма. Тя ни предостави скриншот, изпратен от съпруга и с фирмата, чиито услуги ползва. Управителят на въпросната фирма отрече в деня на катастрофата да са били наемани от него. Нас използва като услуга, факт, но в случая не е звънял. В случая си е спестил едни 20 лева деценика, тъй че не мога да говоря от името на дали е ползвал, дали е викал други услуги и така нататък. При нас със сигурност не е. Според източници на Нова, най-вероятно Любенов е бил спрян от патрул на 6-то районно. Камери по трасето обаче няма. Полицейската кола не е ескортирала Поршето му, категорични са запознати. Патрулката се е движила в локалното платно. И двамата служители на реда в нея, мъж и жена, са станали свидетели на фаталния сблъсък, при който загина френски гражданин. Според 24 часа потвърдено и от наши източници. Във връзка с случая се проверява полицайката Любка Гечева. Вместо да окажат съдействие, полицаите са си тръгнали или от мястото на катастрофата, посочват още източници на Нова. Допускам, че този екип полицаи, които са се движили с или паралелно с катастрофиралата кола, са изпълнявали такава функция неведнъж. Охраняващи, имащи пари хора по един или друг начин, но според мен това е устойчива връзка. Случаят доведе до пореден сблъсък между МВР и прокуратурата. Служебният вътрешен министър заяви, че МВР е поискало, но прокуратурата е отказала задържането на двамата полицаи. След като наблюдаващия прокурор се запозна с материалите, той не позволи на служителите да извършат тези действия, пое контрол върху въпросното разследване и не предупреди, че не трябва да огласяваме данни, за да не пречим на разследването. Главният прокурор отговори днес, че министърът е бил подведен с невярна информация. Прокурор няма такива правомощия и прокурор няма, не може да забрани такова нещо, нито да разреши и въобще няма участие в тази процедура. Явно някой е подвел министъра на вътрешните работи и има предоставил невярна информация. Има отделно досъдебно производство за престъпление 282, престъпление по служба, което се разследва действията на полицейските служители. Вчера съдът остави Димитър Любенов за постоянно в ареста. И отново инцидент на пътя, шофьор с положителна проба за наркотици. Този път случаят е от Бургас. 19-годишен младеж шофирал с висока скорост, изгубил контрол над автомобила и връхлетял паркирани коли в квартал Лазур. Според очевидци, шофьорът е бил видимо неадекватен, задържан за 24 часа. Автомобилът, шофиран от 19-годишен младеж, връхлита паркираните коли малко след 22:30 в понеделник вечерта. Ударени са две, като по-сериозно е пострадала тази на семейство Георгиеви. Аз чух много силен трясък. Аз бях в спалнята. Чух много силен трясък и излязах на терасата. Автомобилът беше паркиран под ъгъл на около 30-40 см от бордюра. В момента го виждате на какво разстояние. Качено отгоре. Казва, че се карали с 30-40 км някъде. За мен това не е възможно. Ако не беше следващата кола, може би щеше да е отвърлена още по-надалеч. Това е разстояние някъде към за сега 2 метра, а можеше да е повече. Каза, че му е станало лошо. И го повтори няколко пъти. Пристигналите на място полицейски екипи установяват, че водачът е шофирал под въздействието на наркотици. И пробата е положителна за употреба на амфетамин и бензодиазепини. Водача му е взета кръвна проба за химически анализ в УМБАЛ Бургас. Справка показа, че водачът е само с година стаж зад волана, но до момента на инцидента вече имал 3 глоби за нарушения. Направим впечатление, че след като стана катастрофата, те изскочиха от десната врата двамата напред. После почнаха някакви движения, отваряне на затваряне на врати, багажници, движение нагоре към дървета някакви. Полицията ще установява дали тези действия са били с цел укриване на улики. Младият мъж е задържан за до 24 часа, предстои да му бъде повдигнато обвинение. Собствениците на ударената кола смятат, че трябва да се вземат спешни мерки срещу шофьорите, които сядат зад волана след употребата на наркотици. Значи нашите депутати трябва да се замислят малко по този въпрос, да променят законите. Така не може да продължава. За новините на Нова, Цеца Алексова. Месец след опустошителното наводнение първите 8 временни жилища пристигнаха в село Каравелово. Пострадалите семейства, които поискаха, ще получат фургони.
Те ще бъдат поставени в дворовете им. Първият фургон в Каравелово пристигна в двора на 92-годишната баба Дела. Жената е в болница с COVID-19. Новия дом прие сина ти. За да бъде поставен в двора им, е изпълнил изискването. Сам е изградил бетонна площадка и канализация. Има котлони, но няма фурна. Няма хладилник, има само мивка. Това нещо трябва да се оборудва допълнително. Леглото трябва да се смени, шкафове трябва да се слагат за дрехите. Малко е, тясно е. Тя е свикнала на по-широко. Възрастната жена все още не може да преживее шока от ужаса, разказва сина ти. Спасила се по чудо, след като къщата ѝ се оказала на пътя на приливната вълна. Водата отнесла цялото ѝ имущество. Сега се чуди как ще оцелее зимата в фургона. Ами този панел е много тънък и зимата, ако трябва на ток да се отоплява, това ще е много ток с тези конвекторните печки. Отоплението ще бъде много скъпо. Най-възрастната жителка на Каравелово, 96-годишната баба Делка и 65-годишната й дъщеря са готови да наймат квартира, ако във фургона има влага. Нямаме друга алтернатива къде да живеем. Къщата ни е единствена, нямаме друго жилище. Затова и поръчахме фургон, защото стените са много влажни и вътре мириши на тиня. И скъпълен ремонт. Големият проблем е, че във фургоните няма ток и вода. EVN и ВИК поеха ангажимент по най-бързия начин да превключат електрозахранване, без да плащат хората такса. За да оборудват пострадалите домове, ще бъдат осигурени 200 комплекта с печки, перални, фризери и хладилници. Няколко търговски вериги вече са се свързали с общината и те ще подсигурят бяла техника, завивки, всичко каквото е необходимо. С дюшеци, одела, спални комплекти, хавли. До 10 дни се очаква да бъде възстановено напълно водоподаването в Каравелово. Ситуацията в Богдан обаче е по-тежка. Ако не можем да изградим водопроводи под земята, ще правим въздушни водопроводи, за да може хората да имат вода. Още 20 дни ще продължи разчистването и укрепването на речните корита, за да не се повтори бедствието отново. За новините на Нова, Богой Бекриев. И към новините от света, Европейският съюз договори 8-я пакет санкции за Русия. Той беше провокиран от декларацията на Москва, че 4 области на Украйна вече са техни. Сред забранения внос от Русия вече са изделия от стомана, хартия, химикали, пластмаса и цигари. На европейските компании се забранява да предоставят IT, инженерни и правни услуги на руски фирми. Беше договорена и рамка за бъдещо въвеждане на таван на цената на руския суров петрол, който изнасят за трети страни. Много повече дебати и спорове предизвиква борбата с дефицита и високите цени на природния газ. 27-те за сега не могат да намерят обща позиция какви мерки да се вземат. Въпросът ще е основна тема на неформална среща на лидерите в петък. Трябва да ограничим инфлиращия ефект на газа и електричеството в цяла Европа. Затова сме готови да обсъждаме таван на цената на газа, използван за производството на електричество. Това ще е първата стъпка към структурна реформа на целия сектор и пазара на електричество. Таванът трябва да бъде въведен така, че да не пречи на сигурността на доставките и ще бъде само временно решение. Различните позиции на страните в Европейския съюз отлагат евентуалното приемане на обща стратегия за купуването на природен газ. Прекият резултат от това е непрекъснат ръст на цените. Скокът е толкова голям, че дори най-богатите държави изпаднаха в неочаквано положение. Гражданите купуват дърва и въглища и се готвят да посрещнат зимата с алтернативни начини на отопление. Нидерландия е една от най-богатите страни не само в Европа, а в целия свят, но даже и там хората купуват твърдо гориво. Сметките за ток и газ скочиха рязко и гражданите се връщат към отдавна забравени практики. Ще използвам въглищата, за да се топля с печка през зимата. Цените на газа скочиха до небето и трябва да спестя от някъде. Освен това е уютно край печката. Продавачите на печки, камини и котли са сред тези, на които кризата носи неочаквани приходи. Тези форми на отопление не са традиционни за Нидерландия, където много имоти са газифицирани. Димът и сажите също са нещо забравено, но неочакваната криза води до търсене на бързи решения.
Да, забележителен скок на продажбите. Обикновено през лятото изобщо няма интерес, но това лято ръстът е повече от 100%. В продължение на десетилетия Нидерландия захранваше газифицираните жилища от голямо собствено находище. По ирония, използването му беше спряно точно преди да се разгори кризата, поради опасения от земетресения. Правителството казва, че отоплението с твърдо гориво е неефективно и вредно за околната среда. Но хората се интересуват предимно каква е крайната цена. Повечето ни клиенти притежават по-стари къщи с по-лоша изолация и по-високи тавани. Отоплението на такъв имот с газ би станало на невъзможна цена. Трима учени бяха удостоени с Нобелова награда за химия. Американците Каролин Бертози и Бари Шарплес и датчанинът Мортен Мелдол си поделят отличието. Работата ми е известна като клик химия. Тя е насочена към създаване на лекарства срещу рак, картографиране на ДНК и създаване на материали, пригодени за тясно специфични цели. Шарплес е печелил Нобелова награда и преди. Той е петия учен удостояван два пъти с престижното отличие. Сега следват спортните новини с Велислава Миланова. Желая ви приятна вечер!